три задачи вече са зад гърба им. Две двойки вече напуснаха шоуто. 10 двойки продължават над преварата. Предстои им ново изпитание. Уважаеми мъже, вашата задача е да подготвите хумористичен монолог на свободна тема. Кой ще бъде смешен и кой ще стане за смях, ще разберем в петък от 22:30 само в шоуто на Слави.